Детето и детската градина. В периода на детската градина детето се учи да се дели от майката. За 2-годишното дете майката е все още център на Вселената. Затова не е уместно все още да го изпращате на детско заведение. 3-годишното дете вече има изявена нужда от приятели в игрите. То вече иска да се отдели от майката и да бъде независимо. Най-добрият начин да му се помогне да се случи това плавно е да се запише в детско заведение. Но не забравяйте, макар и да желая да е самостоятелно и да се присъедини към света на децата, той изпитва противоречиви чувства, когато трябва да напусне сигурността на майчиното присъствие. Безпокойството от раздялата е нещо съвсем нормално, но при някои деца може да бъде толкова силно, че да смути родителите дали взимат правилното решение за своето дете. За да премине леко преходът на детето към новата социална група, е необходимо родителите да познават механизмите на справяне и защити на собственото си дете. Да умеят да контролират и да водят импулсите на детето в посока отделяне и самоутвърждаване.